Значи, първо не съм ти махнал въпроса и второ няма и бе дали според тебе съм грозен, защото си момче, разбереш. Ако искаш мой се видим, кек да правим, боли ма хуя. Ти си мърата, дето дига штанги, дето за нищо не става. Няма да спра. Много цъкаш ли га, брат? Много цъкаш ли га? Вземи малко кафенца, тюна и момиченца. У нас вечерта бях видял с някакви две, ама отвратителни, брат! Отвратителни! Че лут ли си? Че са най-отвратителните момичета, които съм виждал пред живота си. Ми за нищо не стават тези момичета. Вземи за с някакви похуе. Ако искаш един път ще излезеш с мене да виж аз с какви момичета е знам. Нали? Тън татка. Мисля, че си много готин. Стига да спреш тази лига. Аз спрях. Сега е момента и ти да спреш. Поздрав с Аманкеос. На Танос Петрелис. Аманкеос. Енофефлена и Метрелос. Поздрав.